Краса е една консервативна организация, която има офиси в цяла Европа, има хора в цяла Европа. Казва се Ордо Юрис и днес Вероника от тази страхотна организация, които са ни партньори. Вероника, заповядай, плиз. Ще сподели няколко неща с нас, има да ни поздрави. Аз ще дам на нея да си каже фамилията, защото ми е малко сложно. Good morning everyone, and my name is Veronika Przewierała, and it's a great pleasure for me to be here, and I would like to thank the Rod International Organization and the YAV Conservative Club for organizing this very important Искам да ви благодаря и да благодаря на организацията Rod International и Младежки консервативен клуб София за организацията на този на това прекрасно събитие. Yes, I'm a lawyer and I work in Ordo Iuris Institute for Legal Culture. We are a legal think tank which is active in the protection of human rights, human dignity and liberty. Аз съм от организацията Ordo Iuris, която е think tank, която защитава права, защитава свободи, истинските права и свободи, и то на хора, които вече биват ощетявани от идеологията на джендъра и на ЛГБТ. Yes, we are active in the European Union, European Court of Human Rights and United Nations as well. Ние сме активни в Съда по човешки права, в Европейския съюз и Европейския парламент и в други институции в Европа и в Европейския съюз конкретно. And as I am working in the International Law Center, I can recognize a big attack on the marriage and on the family. И като работник в правна организация мога да призная, че действително има сериозна атака срещу семейството и срещу родителството. And that is why I think this is crucially important to organize such events like this one today. Затова мисля, че е действително крайно необходимо да правим подобни събития като това, което става днес. Моля, аплодисменти. And because a lot of accusation for the marriage and the family are created on the international level. И понеже много пречки и трудности са създадени срещу нормалния брак от мъж и жена на международно ниво. It is very important to also take actions at the international level and build international alliances. Затова е много важно да работим на международно ниво и да създаваме международни съюзи, мрежи и така нататък. That is why I would like to thank very much again Rod International Organization for your willingness to organize this event, for your willingness to cooperate with us. Затова още повече искам да изразя своята признателност, благодарност на Rod International и на нашите съорганизатори, Консервативен клуб София, Младежки, за вашата готовност и воля да организирате подобни събития. And I hope that in the future we can do a lot for the protection of the family and the other values that we share. Thank you very much. Затова вярвам, че и в бъдеще ще правим много заедно за семейството и за защитата на истинското семейство. Благодаря ви. And wish you all the great day. И ви пожелавам прекрасен ден и прекрасно време тук. Thank you. Thank you very much. From the name of, from the club of Rod International, thank you very much for coming. Thank you.